Така ми казаха полицаите. Ама така можеш другите да са вътре и не можеш да излезнат. Сигурно се умре. Не, само има един такова, надрапка. Ама вземат един кран да ги излагат във желея и ги цили във лаза. Не знам, ама мен ако ме пуснат тук всички така да ли пишат. Какво ако те пуснат? Да чукам желязо. Да изкараш кабелите. Ето вие на Дамяница видяхте сметката на всичките там. Добре. Той е в болницата. Не е казал, че има други. Кажава, че само една, само он е бил. Сам е бил. Сам е бил. Така, кажи. Силно беше дошла, водата беше се качила догоре, но нищо не беше станало така. Ага. Сега възможно е това... Земетресението. Земетресението да е повлияло по някакъв начин и там виж как се е спукало и от другата страна. Да. Е, там повина. Какви мерки ще вземете, за да се... Добре. Оправи ситуацията след падането. Нека стигнем. Уведомена е министър Павлова, току-що тя е на Министерски съвет и АПИ са пратили хора. Първо трябва да се видят причините, да се направи, знаете, комисия, ще се опитаме да действаме по най-бързия начин, защото това е една от важните артерии за Петрич. Допускате ли, че земетресението е причина? Нека да погледна, имам самочувствието, че горе-долу разбирам от тези неща, нека да погледна. Да, добре, благодаря ви. Давай, ще стигна.